като си го изтеглите, ще го изпълнявате. Нали, вие знаете как. И после пишете Minecraft. Едното него. Показвам го максимално подробно, както аз съм си го направил. Трябва Windows ви да е 7 или 8. Иначе, всъщност и да е XP пак стане. Така че не се притеснявайте. Но иначе му Windows е 8. Ако искате си гледайте картинките. Ето тук. Цъкате първото и... Добре, това беше един мой приятел. Примерно този мап за 1.7.2. Разбира се, с него сме в един канал и ще има линк в описанието на мода, разбира се, и така. Гледам с минути до следващия рано. И нали тук направо си го отваряте. Аз не знам да ми е клип. Добре, това беше странно. И добре. Тайгър. Ето това беше този, който той искаше да му пратя линка на това, нали? Аз можех да му кажа, ама той не искаше да работи. Но ще съм лохна, защото съм го пратил. Добре, сега ще му пратя. Нали, специално. Значи няма смисъл. Аз му го пратих. Но разбира се, то се заради последното. Кода го казвам, всеки различен.
Или много як клип. Наистина такъв даст, който ме допуснаха. Да. Трябва да спра клипа, после пак ще се върна. И добре, здравейте. Видим се. И нали, изкарвате се това. Помните, че не се бъгна. Изкарвате се тази папка. И нали, трябва да ви летая за тази версия. И добре, ще има линк за мапа и същите дата процент и сейв и съгласявате и чао, това беше Пен, друго да съм помогнал.